Здравейте, приятели! И в петък продължаваме с контролните срещи между национални отбори Англия и Исландия. Предпоследна контрола за трите лъва и този път англичаните тръгват с голямата, огромна кошница, но докъде ще стигнат европейското първенство, нека да видим. Защо пък да не го спечелят, например? Време им е. Тук ще играя на 2,5 гола в този двубой, само да ви штрихирам в каква група с Англия на Евро 2024 с Сърбия, Дания и Словения. Една от доста трудните групи, защото датчаните са много силен отбор. Сърбия и Словения винаги могат да поднесат някаква мини изненада, макар че там някои от третите отбори ще продължат напред, така че за Англия тук би било лесна преграда. Тук, т.е. лесна задача да мине групата. Тук говорим Англия да стигне доста далеч, като разбира се се цели и в европейската титла. Англия и Исландия овър. Германия, Гърция, домакина на предстоящото европейско първенство. Германия играе предпоследна контрола. Със сигурност Бундестима иска да стане европейски шампион на собствен терен. Германия ще хвърли всички сили. Знаете, смени по никое време селекционера, защото имаше слаби резултати в контролите, не игра квалификация, заграваше само с контроли. Ето че отново една контрола срещу Гърция, но Германия пък с двете си поредни и последни победи над Франция с 2-0 и с 2-1 над Нидерландия даре заявка, че може да се очаква нещо силно като представяне на европейското, но какво ще се случи, както ви казах, очаквайте нашите прогнози дългосрочни. Малко в по-късно следващите дни. Тук ще играя гол-гол. Много се надявам Гърция да стигне до едно попадение в вратата на Германия. Не е много вероятно, но все пак играя гол-гол. Полша срещу Украина, предпоследна контрола и за двата отбора преди предстоящото европейско. Полша е в една група с Нидерландия, Австрия и Франция. Много тежка група за поляците. Докато Украина е заедно с Румъния, Словакия и Белгия, украинците са в наглед лесна група. Като цяло това е на приятелска контрола, но малко повече от приятелска заради политически характер, макар че не обичам. Като цяло съм аполитичен, може би в последните няколко години, но ясно е, че милиони украинци заминаха за Полша и намериха мирен пуцон, така да се каже, заради военните действия. Наскоро бях в Полша, наистина половината надписи, въобще поляците приеха много радушно. Украинците, знаете, и част от украинските отбори играят домакинствата си в Полша и така нататък, и така нататък. Двете страни са много близки. Тук играе едно хикси под 3,5 гола. Направя колонка за петък с три приятелски двобоя. Започвам с Полша, Украина, хикс. Имам едно хикс, извинявайте. Двоен шанс, защото коефициентите за крайен знак за едно хикс и две са доста високи. Тук си позволявам да играя едно хикс, двоен шанс. Вижте другото ми видео, което е за сингъл прогнозата Полша, Украина. Там съм добавил още нещо към този пазар. Шотландия, Финландия над 2,5 гола. Шотландците започнаха фамозно квалификационната група, класираха се наглед лесно за европейското, след като дори биха Испания и направиха няколко поредни победи, но сега в серия поредни матча всички турнири нямат победа. Не знам, шотландците май пуснаха гайдите, класираха се за европейското и сега си живеят живота. Така че тук над 2,5 гола в тази контрола. И Чехия, Малта, едно и над 2,5 гола. Чехия загрява за европейското първенство, като е в група с Португалия, Грузия и Турция. Чехия е доста солиден отбор, честно ви казвам. Тук ще играе 1 и над 2,5.